от Иван Вазов. Топли ветрове завяват, бързо пукат ледовете и далеч от нас седяват студовете, снеговете. Планини зазеленяват, поток шурти и сморави, небеса се заведряват, зашумяват, си да брави. Кукурякът си излязва изпод новата тревица и кукичето показва чудно бяла си главица. Птичетата ясно пеят покрай бистричките вади и тук-там си вече блеят агънцата по ливади. Пролет, всичко е засмяно и деца отрано стаят по полето разцъфтяно да си пеят и играят. Край. Ни лъх не дъхва над полени. От Пенчо Славейков. Ни лъх не дъхва над полени, ни трепва лист по дървесата. Огледва ведър лик небето в море от бисерна роса. Взори ранил на път, аз дишам на лятно утро свежеста. И милва ми душата бодра за лек път, охолна мечта. За лек път, за почивка тиха, през ясна вечер в родникът, където ме смилувка чака, на моето щастие сънят. Край.